Ако мислиш да сменяш кухнята си още тази година, март е точният момент. Ето защо. Март бележи началото на активно строителния ремонтен сезон в България. Времето се подобрява, хората започват да правят ремонти, графици на монтажистите се запълват изключително бързо, а сроковете се удължават мигновенно. Ако започнеш през март, избягваш летния хаос. Това означава по-бърз проект, по-добра организация, по-голям избор. Колкото по-рано започнеш, толкова повече избор и спокойствие имаш. В началото на сезона има повече материали, повече цветове и съответно правиш по-малко компромиси. Хората, които чакат, често плащат повече с време, нерви, пари и компромиси. Освен това, ако започнеш през март, ще получиш твоята нова кухня преди началото на летния строителен сезон. И да не забравяме за психологическия момент. Март е символ на новото начало, а пролетта носи промяна. Ако ще правиш кухня през 26-та година, започни сега. Март е за действие. Започни с безплатна консултация от Мебели Ремо. Заповядай в нашия шоурум на улица Тодор Кожухаров 20, точно срещу зоопарка. Или се обади на нашия безплатен телефон. Мебели Ремо. Направи правилният избор.